410 състезатели от 47 клуба са заявили участие за държавния лично отборен шампионат за юноши и девойки младша възраст. Над преварата ще се проведе в 25-метровия басейн Младоза в Пловдив. При девойките Старозагорския клуб Тряна ще разчита на Евелина Иванова, Радосвета Иванова, Ивайла Ушева, Лина Костова и Катерина Карапа. При юношите Старозагорския клуб ще бъде представен от Ангел Тодоров, Стоимен Донев, Иван Кънчев, Никола Иванов и Явор Димитров.